Здравей, зрители! Часът е 5 без 15 сутринта и връщайки се от магазина си замислих изобщо дали да го правя това видео или да не го правя. И изобщо дали да празнувам празниците. Стигнах до извода, че ще трябва да му направя това видео, за да се обоснова защо аджеба аз направих видеото за осъзнаване. Така, значи, първото, което е, аз няма да ги празнувам тези празници, защото съм в траур. Второто нещо, където е, вие не осъзнавате, обаче всяко едно видео изисква пари или умения, като при мене, където никой не ги оценява. Третото нещо, където е, контрол драйв, където го правя, изискват се пари. Налял съм 5000 в това нещо. Единственото нещо, където се умях да видя е, и аз знам аз как да карам. И накрая не мога да паркират паралелно. Не знаят как се паркира паралелно. То по думите им се личи, че не знаят как да паркират паралелно. Но третото нещо, където е, ти ли ще научиш как да карам, за какво да ти дам пари. Значи, може да дадеш пари за абсолютно всякакви глупости, но не можеш да дадеш пари за човек, който смята да ти спаси живота. Затова съм в траур. Не е заради 5000. 5000 си изкарат, и 10 000 си изкарат. Но големият траур е народ. Това е големият траур. Затова няма да празнувам Рождество Христово. Един много светъл празник за мен, обаче ще е тъмен тази година, защото наистина вие доказахте, че сте умрели. Няма да има нацепин при мен, няма да има нищо. И затова вие казвате, на нищо няма ме научиш. Всеки ден помагам на някого. Даже и вчера, преди няколко часа, превързвах един човек, който се е изгорил пак. Първа степен изгарен. Нито съм медик, нито нищо. Просто никой няма как да му помогне. Та за това аз съм в траур. Вие си преценете. Сега ще влизаме и в еврото. Цените са скочили. Колко ще празнувате, не знам. Обаче, само да е свалят. Обаче, с извинение, не знам какво трябва точно да се празнува. Боли го в линията по пътищата. Новата година, влизането в еврото, това, че ще си останете същите тапаци като предишната година, какво точно празнуваме? Аз не мога да разбера, наистина. В траур съм, защото ви загубих вас като души. Това е. Мисля, че това може да е последното видео, може да е там, запишете дали да продължавам с видеята или не. Чао!